Добър вечер на 23 декември понеделник. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. 3 лева и 21 стотинки на кубик е новата цена на водата във Варна от 1 януари. Решението беше окончателно прието на закрито заседание на Комисията за енергийно и водно регулиране. Заради ноемврийската инфлация, която не е била отчетена при обсъжданията миналата седмица, водата е по-скъпа от предварително обявеното. Комисията за енергийно и водно регулиране проведе закрито заседание в специализиран състав, на което прие окончателно решение за изменение на цените на ВиК услугите в 24 области на страната за до година. Поскъпването в различните градове на страната от 0,5% до почти 10%. Заради ноемврийската инфлация, която не е била отчетена при обсъжданията миналата седмица, водата ще е по-скъпа от предварително обявеното. Най-сериозно поскъпва тя в Кърджали, скокът там е почти 10%, а най-малко е в Пловдив, но вместо 0,1% ще е 0,5%. В 12 области хората ще плащат над 3 лева за кубик вода, включително и във Варна, където цената от 1 януари вече ще е 3 лева и 21 стотинки, след като до сега беше 3 лева и 9 стотинки. Най-скъпа ще е водата в Шумен 3 лева и 54 стотинки за кубик. Това обаче е според 5-годишния бизнес план, прият преди години. Сега местната власт и ВиК дружеството планират да се откажат от поскъпването и да остане да действа сегашната цена. През следващата година във Варна ще започне изграждането на голям симулационен център по медицина, който ще бъде предназначен за обучението на студентите от Медицинския университет в града. Това съобщи за Черно море ректорът на Висшето учебно заведение професор Красимир Иванов. Днес в Центъра за роботизирана хирургия в Университетската болница Света Марина се проведе и ден на отворените врати и демонстрация на първата във Варна роботизирана система Да Винчи. Развитието и модернизацията на технологиите и медицината винаги са вървяли ръка за ръка. Поредното доказателство за това е роботизираната система Да Винчи. Нейните възможности бяха представени пред широката общественост в рамките на дните на отворените врати в Университетската болница Света Марина във Варна. Това е най-модерната и най-напреднала компютърно асистирана технология за минимално инвазивни операции в България, която позволява да се използват последните генерации хирургичен инструментариум, чрез който се извършват изключително елегантни и щадящи пациента операции, отбелязаха специалистите по време на презентацията. А след нея беше направена и демонстрация в Центъра по роботизирана хирургия. Първата робот-асистирана хирургична интервенция е извършена от професор доктор Красимир Иванов. Медицинския университет във Варна и Университетската болница Света Марина подготвят 4 екипа, които са в състояние да извършат целия спектър хирургични интервенции в областта на коремната хирургия и урологията. Системата е оборудвана с градени симулатори, чрез които младите хирурзи ще тренират и придобиват необходимите умения. През 2020 година пък във Варна ще започне изграждането на голям симулационен център, в който ще бъдат инсталирани последна генерация медицински симулатори, които да имитират различни болестни състояния, така и тези симулатори стават все по-усъвършенствани, роботизирани, така че да може студента да добие реална представа за всяко едно заболяване и да има възможност да се обучи. Центъра ще представлява голяма 9-етажна сграда, разположена пред проектантска организация между корпусите на факултета по дентална медицина и медицинския колеж. Стойността на строежа на сградата е около 7 милиона лева, с оборудването някъде около 17 милиона. Професор Иванов очаква сградата да бъде завършена в рамките на една година. Поне половината от парите за болниците да отиват за заплати, това е записано в националния рамков договор, подписан днес от Българският лекарски съюз и Здравната каса. Този ангажимент беше поет и от министъра на здравеопазването пред протестиращите медицински сестри. Увеличени са и парите за дентална помощ. 12 милиона и 800 хиляди лева повече за дентална помощ ще има през следващата година, след като Българският лекарски съюз подписа националния рамков договор. Добрата новина е за възрастните хора над 65 години, които ще могат да се възползват от безплатни протези. Те ще заплащат единствено за труд. Парите за зъболекарска помощ обаче трябва да се увеличат още, смята председателят на съсловната организация доктор Николай Шарков. Той коментира, че от организацията са поставили едно условие – до година за здравни грижи парите за над 18 годишни да бъдат увеличени. Гражданите получават един преглед и 4 дейности, но те са еднообразни, допълни Шарков.
Продължават преговорите между Българския лекарски съюз и държавата за това как да се харчат парите за здраве. Очаква се да бъдат увеличени цените на над 200 клинични пътеки. За първи път във Варна специални екипи на пътна полиция следят за реда по улиците на града и пътищата в областта. Автомобилите са необозначени и ще дежурят във всички празнични и работни дни до края на годината, както и след 1 януари. Специални екипи на пътна полиция следят за реда по улиците във Варна и пътищата в областта. Те ще осъществяват контрол с небрандирани автомобили по време на всички празнични и работни дни до края на годината и след 1 януари. Това съобщи говорителят на областната дирекция на МВР във Варна Ивана Милева. По думите и подобни екипи се включват в работата на пътна полиция за първи път. Те ще се движат по главните пътни артерии на града и областта и ще следят за недопускане на нарушения, неспазване на предимство, шофиране в буслентите, агресивни водачи, както и за спазване на скоростните режими. Преди дни от пътна полиция обявиха безпрецедентни мерки за контрол по пътищата в дните около коледните и новогодишните празници заради пътни инциденти при предишни продължителни почивни дни. Ще се спират автомобили на случаен принцип за комплексна проверка по няколко показателя. Новините от света. Около 60% от историческия център на Венеция отново е под вода. Нивото на приливните вълни от лагуната, в която е разположен италианския град, достигнаха 144 см. Официално за висок прилив се смята равнище на водата над 140 см. В най-новата история на града имало около 20 подобни случая, но през последните години тези явления зачестиха. Още новини от света вижте в следващата хроника. Руският президент Владимир Путин откри железопътното движение по най-дългия мост в Европа. 18 км и 100 метра е разстоянието по Кримския мост през Керченския проток. Съоръжението отворено за автомобилен трафик от пролетта на миналата година. Железният път обаче беше завършен едва преди 5 дни. Така Русия вече осигури непрекъснато трасе за пътници и товари през Краснодарския край до анексиране от нея полуостров Крим. Саудитски съд осъди на смърт петима души за убийството на Джамал Хашоги. Журналистът и критик на управляващите в Рияд беше убит в Саудитското консулство в Истанбул през октомври миналата година, а случаят нанесе сериозен удар по репутацията на Саудитското кралско семейство. Съд в Рияд постанови общо 24 години затвор за още трима обвиняеми по случая и освободи останалите трима от общо 11 души, срещу които се водеше процесът. Имената на осъдените и освободените не се съобщават. Колинда Грабар-Китарович и Зоран Миланович отиват на балотаж на президентските избори в Хърватия. Кандидатът на опозиционната социал-демократическа партия и бивш премиер Зоран Миланович получи най-много гласове на вота в страната вчера. Той ще се изправи на балотаж срещу досегашния президент Колинда Грабар-Китарович от управляващата Хърватска демократична общност на втори тур на 5 януари. Отново у нас 11 421 лева събра благотворителният концерт в подкрепа на комплекса за социални услуги за деца във Варна. Инициативата беше миналата събота. Нуждата от средства е за осъвременяване на пространството, в което живеят децата и младежите. 9000 лева са средствата от продажба на билети за концерта, 1240 лева са от частни дарители и 1181 от кутиите за дарения. Събраните средства ще бъдат разпределени поравно между 8-те центъра за настаняване от семейен тип. Ще бъдат купени допълнителни уреди за рехабилитация и оборудване на кътове за работа с деца със специални потребности. Във всеки център живеят от 10 до 14 деца и младежи с и без увреждания. А дядо Коледа и Снежанка зарадваха посетителите на Варненския зоопарк в навечерието на празниците. По време на традиционното коледно тържество те раздадоха лакомства и подаръци на най-послушните животни. Вижте. Скъп гост имаше във Варненския зоопарк днес. От далечна Лапландия пристигна самия дядо Коледа, който беше посрещнат с много усмивки и радост от най-малкия до най-големия посетител на зоопарка. И от животните, разбира се, за които имаше и много изненади. Всяка година госпожа Стоянова ми изпраща покана и аз с моите помощници винаги идвам. Защото Варненския зоопарк е едно от най-любимите ми места. Любимо място е и на много мълчугани. Все пак това е място, където основно децата се забавляват и затова искаме да им представим още едно забавление малко преди Коледа,
предпразнично и да видят как всъщност храним нашите животни, колко добре се отнасят те към посетителите и също така и взаимно е. Вълнение имаше не само у децата и техните родители, но и сред животните. Белобрадия старец и Снежанка раздадоха куп лакомства на най-послушните от тях. Особено развълнувани бяха вълците, които дори опитваха с акробатични скоци да прескочат своята клетка. За щастие безуспешно. Алпаката, президент, камилите, сърните и елените и останалите тревопасни получиха обилна порция плодове и зеленчуци. А в контактната зона и самите деца имаха възможност да нахранят животинките. Хареса ли ти празника тук? Да. Да. Често ли дошъл тук в зоопарка и кое ти е любимото животно? Конят. След като раздаде подаръците за животните и късметчета на посетителите, дядо Коледа се насочи към своята шейна, която беше паркирал извън морската градина. Преди да тръгне да раздава подаръците на останалите деца по света, обаче пожела на всички весело посрещане на коледните и новогодишни празници и една много успешна 2020 година. И обеща, че и до година отново ще дойде в зоокъта. Атракционът ще работи през празничните дни, като няма да отвори врати единствено на 1 януари. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. След малко започват и спортните новини. От мен и от целия ни екип, спокойна вечер!